Здравейте, приятели! Днес отново ще си говорим за политика. Това не е точно политика, ами за един смешен плач. Но не по Ботев, а сега социалистически ли е, комунистически ли е, не го знам какъв е, само че е смешен и е червен. Вчера, с нощи по-точно, варта каналите и попада на телевизия Европа. И едни двама другари са изтъпанили. Другаря Кирил Добрев и другаря Свиленски, Георги Свиленски, изтъпанили са и двамата назидателно размахват някакви листове и ни обясняват колко лошо било държавното предприятие Автомагистрали да строи така важната магистрала Хемус. Защото, видите ли, тя нямала капацитета. Абе, другари, поне да бяхте поканили на другия сталиниста Жаблянов, така да стане пълна картинката. Та не има нещо лошо държавно предприятие, държавна фирма да участва в такъв мащабен и толкова важен проект. Какво лошо има в това? Ма щяло да се карат пари. Ама няма да се карат пари. Няма да се карат пари, защото има контрол. Има контрол от българските органи, има контрол и от Европа. Тук не е така, като едно време от Москва дойде някой, чай да го напием в бара на това, с 2 шишета водка в бара на хотел България, опна самолета на Тапсо, всичко е наред, другари, товариши, в София всичко е точно, няма никакъв проблем. Такива глупости не могат да се случат и няма как да се случат. Да, първо. Второ, интересно, допускаме за миг тази смързяваща кръвта мисъл БСП да управлява и да лансира подобна идея. Как щяхте да защитавате колко е добре, колко е хубаво, колко е прекрасно за народа, колко е прекрасно за държавата. Но понеже вие не сте на власт, и по-добре. Сега почва тук да говорите някакви врели кипели. Щяло да се краде. Кирил Добрев пък говори за омерти. Омертата беше при вас горе в Балкана. 43-44 година. Тогава беше омертата. И да опитам аз нещо друго. Хайде, сталиниста Жаблянов, ясно няма го вчера, по незнайни причини. Той беше там за картинка само. И къде бяха Корнелия Нинова и Елена Йончева? Интересно. След като в понеделник Асоциацията на европейските журналисти в България така ги разобличи в една поредна лъжа, свързана този път с ЦИК, те си покриха. Къде отидаха? Дали са в лагер Тихеран горе на Батак, в лагер Ровно или на Лунгурли? Къде се покриха? Чертаят сигурно пак някакви такива политически акции. Къде бяха да ни показват документи, флашки, записи? Няма ги. Вместо това, двамата другари говорят, поради липса на тема, говорят за автомагистрали. Ще ви кажа, завърших нещо друго. Не, уважаеми другари. Понеже пътувам сутрин, когато съм на работа, по до София, по магистралата. Между другото е хубаво магистралата да пътуваш. И трябва да има магистрали, това е ясно. Когато беше лошо времето, когато има мъгла, дъжд или сняг или възможност от поледици така да се подледи, винаги виждах на 2-3 места служебни автомобили на автомагистрали, които пътуват да се убедят как е метеорологическата обстановка и ситуацията на магистралата. И малко след това, ако има проблем, веднага има снегорин. Веднага на момента има снегорин. Ето така работят автомагистрали. И няма нищо нередно в това, както се прави по целия цивилизован свят. По целия цивилизован свят. Говорим нарочно, казвам цивилизация. Цивилизован свят. Една фирма да работи с подизпълнители. Това е логично и това е съвсем нормално. Съвсем нормално. Щяли да се карат пари. Да видим как се карат пари. Това не са рубли да дрънкат по джобовете. Това не са рубли. Така че, неуважаеми другари, като няма какво да кажете, замълчете си. Защото ставате смешни. И плачът ви наистина става червен от смях.